хора, аз съм Сакатале. Сега ще снимам в YouTube един кратък клип. Ще енчантвам диамантен меч на 30 левел. Така. Секунда. Ето го меча. Секунда, че нещо лагна. Така, това не мисля, че стане хубав енчант. Така, и това не мисля. Така, да пробваме с този. Или не, чакайте. Да пробваме, не знам дали да пробваме. Ще пробвам след малко. Сега. И цъкам. Това е меча, сега ще ви покажа и енчанта му. Knockback 2 Sharpness 3. Много добър меч. За 30 левел според мен това е един много добър меч. Този меч в момента го пускам в томбола. Томболата ще я кажа, когато събера 20 абоната. Значи първо, за да се абонирате в томболата, трябва да напишете името си в Майнкрафт и скайпа си. Второ, трябва да се абонирате. И трето, трябва да лайкнете клипа. Това беше от мен, Сакатале. И кайф.